Васильов не е от известните планински първенци. Малцина знае, че със своите 1490 метра този ветровит изполин всъщност е най-високата точка на предбалкана. Облото му впечатлява с внушителен 360 градусов поглед към централната част на Стара планина в южна посока и към Дунавската равнина на север. Пътуваме през прохода Шипково-Рибарица към седловината Богое, която разделя предбалкана от Стара планина. Шосето е сред най-живописните в страната, но през зимата почистването му е трудно и понякога се затваря. След минералните бани на курорта Шипково нагоре бързо се изкачваме до панорамната част на прохода. Край пътя намираме гледката на Шипково. Обособено местенце за отмора с един от онези приказни пейзажи към Балкана, които карат всеки да спре за миг и да се полюбува на неповторимата планинска природа. През зимата, когато величествените възвишения потъват в дълбок сняг, картината е още по-омагьосваща с сетивата. Люлея се тук, пред мен са се наредили всички двухилядници от Централния Балкан. Няма как да не разпознаем облите била на Амбарица, на масива Триглав, както и на първенеца на планината връх Ботев. От тук се вижда и острият силует на Мара Гидик. А по-близо до нас съответно са резерват Козя стена и арката на свободата на прохода Троян Кърнаре. Най-високата точка на прохода Шипково-Рибарица е местността Богое. От тук в различни посоки поемат няколко туристически маршрута. И така с автомобила до тук оставяме го и продължаваме пешеходно към хижа Васильов и към едноименния връх. До хижа Васильов разстоянието е около 4 км, които се изминават пеша за час. Върви се по широк черен път, отъпкан през зимата от хижарите. Излизаме в самото подножие на едноименния връх, а високо пред нас вече чуваме как вият перките на ветрогенераторите. Малко преди хижата виждаме двете бели кули, построени почти на самия връх Васильов. Нагоре започва 30-минутно стръмно изкачване, което през снежните месеци се преодолява малко по-бавно заради снега. Колкото по-близо сме до нашата цел, толкова по-силни стават поривите на вятъра. Дори и да е в полите на предбалкана, връх Васильов създава усещането, че си в най-високата алпийска част на планината. И така качихме се на връх Васильов. Вижда се през зимата, това е сериозен преход и не бива да се подценява идването до тук. Има доста сняг, затъва се по преспите, а самия факт, че има изградени ветрогенератори, показва, че това е едно от най-ветровитите места в България. Едноименната хижа под върха също е забележителност сама по себе си. Виждаме я почти през цялото време, докато се изкачваме нагоре. Построена е през 60-те години на 20 век в подножието на скалите. Особено през зимата е препоръчителна спирка след уморителна снежна разходка. И така, сядаме в хижа Васильов, сгушена е точно в подножието на върха. Няма как човек да дойде на такова място и да не хапне вкусен горещ боб.